така. Вижда ли се нещо сега? Да. А, добре. А ако прекъсва нещо, казвайте, за да мога да реагирам по някакъв начин, тъй като аз не виждам на екрана на Discord. Не виждам в момента екрана на Discord. За което после мога да ви кажа няколко думи за него. Така. Така че, колеги, ще повторя, тъй като не си спомням дали, не знам дали това сте го видяли. Фигурката, която виждате пред вас, всъщност представлява графично представяне на еквивалентните валидни изходи. Това е много добър запис, който ни позволява да не пропуснем някой важен дял. Така, следващата стъпка са отново изходи, но вече допълнителни, които могат да се дефинират. Като те са малко субективни вече и тук трябва много да се внимава. Примерно може да дефинираме валиден дял, който да бъде изходен, като крайен резултат, например, да бъде някакъв резултат I, който е невалиден, тъй като той не е дефиниран. Той може да, примерно, да бъде с някаква обща оценка между 0 и 15 точки. Има в някои страни, където има такъв резултат, като в такива случаи може да се самият преподавател да иска някакъв такъв резултат или системата да генерира такъв резултат. Това го казвам, тъй като примерно нашата система WIS не, но тази, в която ние всъщност въвеждаме резултатите и броя часове, тя е заимствана от една система, която е правена от университета във Валенсия. Където съответно те не са с оценки от 0 до, т.е. от 2 до 6, а са с друга система. Така че когато се адаптират такива програми, е важно това нещо да се учита при самото тестване. Може да имате и някакъв дял, който да бъде А+, при някакъв изключително висок резултат. Примерно от 90 нагоре точки да бъде като изключително висок резултат. Или при някакъв просто като 0, някакъв... някаква грешка един вид да излезе, така че да бъде невалиден дял. Изходен. Така, това са основните дялове, които можем да си дефинираме, по които в последствие ще си разпишем, ще си дефинираме конкретни стойности по време на проектирането на самите тест кейсове. Следваща стъпка от цялостната процедура е определяне единиците за покриване на теста. Единиците за покриване на теста, колеги, съвсем набързо ще ги мина, тъй като те в при този подход на еквивалентното разделение, съвпарат с самите тестови условия. Виждате, отбелязва се като T-Cover 1, т.е. Test Coverage 1, Test Coverage 2, това са Test Coverage Items, т.е. нещо като елементи на български, можем да го преведем, за покриване от теста, като те практически повтарят едно към едно всичките условия, които сме задали. Виждате, първият тест coverage е оценката от изпита, вторият, който е, това е валидният ни дял, вторият ни тест condition 1, съответно тест condition 2 за вторият coverage, оценка от курсовата задача и така нататък. Така че това го прескачам. Тук няма нищо особено. Така, следващата стъпка, най-интересната стъпка, която според мен може да се отбележи, е определението на тестовите ситуации. Така, на тази стъпка ние трябва да се зададем конкретни стойности на самите условия, така че в последствие да си създадем процедурата и да се приложи. Спомнете си вероятно от предната ни среща, че тук имахме два подхода, като първият подход позволяваше да се създадат тестови ситуации, тест кейсове за всяко едно тестово условие. Имахме 22 тестови условия, значи 22 тестови ситуации. Вторият вариант беше да се опитаме да минимизираме броят на дяловете, оттам условията и тестовите ситуации. Сега и двата подхода си имат предимствени недостатъци. Когато използваме подхода на самостоятелният подход, това е one-to-one подхода, при него няма вариант да пропуснем някой дял. Със сигурност ще минем всички дялове, но проблемът е, че имаме, т.е. самият модул може да доведе до това да създаваме твърде много тестови ситуации. Сега на помощ тук може да ни дойде автоматизирането, ако е възможно. Много често е възможно, но пък не винаги е възможно.
Минимизиращият подход за проектиране на тестовите ситуации, имаме положителен аспект, който свързан с това, че ние всъщност ще проектираме по-малък брой тестови ситуации, но при това проектиране какъв може да бъде проблемът? Проблемът може да бъде такъв, че когато изпълним в последствие тези тестови ситуации, ние можем да... И ако този тест кейс даде грешен резултат, т.е. дефинира някаква грешка, а ние не знаем точно къде и кой дял е дал грешка. В смисъл, ние ще знаем, че примерно тази грешка е свързана с 2, 3 или 4 дяла, но не знаем точно в кой дял. Затова в такива случаи, когато имаме по-сложни, повече тестови условия всъщност, може да се препоръча да се подхожда първоначално с минимизиращ брой на тестовите ситуации и в последствие, ако се наложи, там където вече имаме дефекти, които са се появили, да приложим самостоятелният подход и да изследваме само тези индивидуални еквивалентни дялове, които пораждат проблема, за да дефинираме точно кой дял ни е проблемният и оттам вече да се търси решение за отстраняване на този проблем. Така, сега ще ви покажа как се проектират тестовите ситуации при самостоятелна проверка на дяловете и след това и при минимизирана. Тъй като имаме множество тестови ситуации, аз ще ви покажа само някои от тях. Просто важна е идеята. Всичко друго е повторение. Така, виждате, колеги, първа тестова ситуация в таблица 1. Така, ще ви покажа и таблица 2. Съответно, втора, трета, четвърта и така нататък тестови ситуации. Тези тестови ситуации са проектирани, номерацията всъщност следва самите тестови условия. Не е задължително да следват тестовите условия, можете да си ги номерирате както си искате. За по-добра, така, за яснота, може би по-добре да се описват ситуациите така както са самите дялове като номерация, за да няма объркване и пропуски. Така, сега, в първия дял, валиден, свързан с валидният ни вход, който беше тест coverage 1 или тест condition 1. Ние имахме оценка от изпита, който трябваше да бъде между 0 и 75 точки, толкова може да въведе преподавателя. Искаме да се въведе валидна стойност, примерно 60 точки, може да въведете и 40 точки, и една точка, и 75 точки. В случая задавате една валидна стойност в този тестван дял от 0 до 75. Една валидна стойност, като тук е важно да се отбележи, тъй като в случая тестваме в момента само делът свързан с оценката от изпита, другият дял, т.е. другият стойност, която участва в формирането на крайният резултат, ABCD, т.е. ABC или D, идваше от курсовата задача. Второто поле, вторият дял, който е в случая, не го тестваме. И винаги в такива ситуации той трябва да има валидна стойност. В случая, спомняте си, че курсовата задача можеше да иззема стойности между 0 и 25 точки, така че ни задаваме някаква стойност в този диапазон, между 0 и 25 точки, в случая 15. Може да бъде 10. Просто трябва да бъде стойност, произволна стойност в този диапазон, целочислена. Съответно, сумата в случая ще бъде 75 точки, сумарно, което би трябвало да бъде A. Това е очакваният ни резултат. Така. В последствие продължаваме с следващото тестово условие. Следващото тестово условие може да бъде тест coverage 3, който е тест condition 3. Като това са... това е пак условие свързано с оценката от изпита. Спомняте си, че имахме един валиден дял и два невалидни. Отрицателна стойност за оценката от изпита и над 70 и там. Дял над 75. Като и тук и е всъщност екзамен. Този символ можете да си го кръсите както си искате, просто за случай е така свързан с факта, че имаме екзамен, изпит, един вид. Така, задаваме отрицателен резултат на тестовата, на оценката като вход. Отново, понеже тестваме само само този еквивалентен дял, следващия дял, който участва в формирането на крайният резултат, той отново трябва да бъде задължително валиден, с валидна стойност, затова задаваме пак примерно 15 точки.
И простата математика ни казва, че трябва да бъде 5 точки. Сега, очакваният дял, т.е. очакваният резултат само, че трябва да бъде fault message в случая, просто защото ние нямаме право да задаваме отрицателен резултат като оценка от изпита в случая. Сега, примерно, има в Moodle тестове, където може да бъде зададен и отрицателен резултат. Има колеги, които много обичат да задават отрицателни резултати, примерно при грешен отговор. В случая това нещо не е позволено. Ако е позволено, тогава нямаше да имаме fault message. В случая обаче това ни е знанието, тест basis за този софтуерен модул и ние си проектираме като очакван изход fault message. Абсолютно аналогично продължаваме нататък. В случая, че резултатът е над 75 точки от изпита, т.е. преподавателят реши да въведе примерно 93 точки, или да речем 108 точки, или 508 точки. Всичко, което е над този дял, ще го тестваме и ще очакваме, че ще има fault message отново, тъй като това е невалиден вход. Аналогично продължаваме с всичките останали тестови условия. Тук имаме тестови ситуации, определени от оценката на курсовата задача. Абсолютно аналогично. Дял. Сега, обърнете внимание, че тук си задаваме съответно валидна стойност в курсовата задача. В следващият тест я и задаваме невалидна отрицателна и невалидна положително над горната ни граница. В същото време, понеже не тестваме оценката от изпита, ние задаваме задължително в този случай стойност, която е валидна. Тоест, тук не задаваме и отрицателен резултат, примерно, да речем минус 4 точки. Така, абсолютно аналогично за всички останали условия се разписват тест кейсовете със съответният очакван изход, fault message. Така че в последствие, когато се прилага тези кейсове, всички тези кейсове, ние ще сравним резултата, който се получава с това, което очакваме. Ако имаме проблем, съответно може да го адресираме към съответния дял и обратно го пращаме към програмистите да си го отстраняват. Така, мисля, че няма смисъл да продължавам. Тук мога само да ви покажа този тест кейс, който е свързан с примерно оценка от курсова задача, която се въвежда като стойност плаваща запетая. В случая, виждате, тук задаваме 20,23. Това е невалиден вход. Другото ни входно поле трябва да бъде валидно и отново чакаме fault message. Няма да коментирам повече тези кейсове, тъй като те се проектират по абсолютно аналогичен начин. Просто трябва да се следи внимателно самите условия и да се разпишат съответните кейсове. Така, другият подход беше свързан с проектиране на ситуациите, когато искаме да минимизираме броят на тестовите условия. Т.е. не броят на тестовите условия, а да минимизираме броят на тестовите ситуации. Извинявам се за грешката. Така, отново започваме с някаква номерация на ситуациите. Сега, обърнете внимание в тази първа тестова ситуация, която се проектира, че ние в случая ще тестваме три дяла или три еквивалентни дяла, точно така. Тест coverage 1 или тест condition 1, тест condition 2 и тест condition 13. Сега тук няма някакво правило, по което да може да се следва, за да се прецени точно кои дялове да се обединяват по някакъв начин. Трябва да се следва логиката. В случая 60 точки оценка на изпита ни е валиден вход за оценката, тест coverage 1. 20 точки ни беше валидна оценка от курсова задача, това ни беше тест coverage 2. И обща оценка 80, т.е. това трябва да бъде A. Като това ни е всъщност валиден изход. Тест coverage 13 беше валиден изход, свързан с резултат A. Съответно си разписваме точно кои дялове ще се тестват в последствие. Ето ги съответно трите дяла и очакваният резултат. Очакваме като резултат да бъде A, ако въведем. Виждате, че в случая ни тестваме всъщност три отделни дяла, не само един дял. Абсолютно аналогично може да се подходи и с останалите дялове. Като всъщност целта е тук да покрием
всичките възможни дялове, които сме си дефинирали, или всичките възможни условия. Ако не покрием някакво условие, съответно каверича, т.е. покритието на теста ще ни падне, няма да бъде 100%. Така, затова пак казвам, че е много хубаво да се, когато е възможно, да се прилага този систематизиран подход, стъпка по стъпка, за да нямаме пропуски. Така, ето тук имате примерно, още ни само ще ви разкажа. Примерно 6-то условие, оценката е над 75 точки от изпита, от курсовата задача над 25 точки и сумарният резултат ще бъде над 100 точки. Тоест, отново 3 дяла тестваме, това е условие 4, 6 и 17, ако се върнем назад. Ще ги видим, че това са тези условия, като в случая задаваме стойностите, с които ще се тестват. 93 точки, т.е. това е стойността, която трябва да се въведе в входното поле за оценката. 47, целочислената стойност, която ще въвеждаме в следващото поле, което е входно поле за оценка от курсовата задача. Общата оценка, която трябва да получим и очакваме резултат. Сега съответно 140 точки не би трябвало да получаваме, затова имаме и float message, тъй като това е над 100 точки. Мисля, че можем да спрем с демонстрацията на тези тест кейсове, тъй като те всичките са по една и съща логика правата. Така, следващата стъпка, колеги, тук са останалите тест кейсове. Съответно, следващата стъпка, тук са предимствени иллюстрации, които вече ви ги казах. Това ще ви го пусна, след като свършим и следобедното ни среща, ще ви го пусна в Moodle да си го имате, тъй като мисля, че е ценно четиво от стандарта. Така, следващата стъпка е да се съставят тестовите набори, каква са така наречените тест сетове. И тук вече опитът може да бъде от голяма полза, като този опит се използва за това, да преценим дали можем да автоматизираме някои от тези тест сетове или не можем. Ако можем да ги автоматизираме, казваме тези тест кейсове, определен брой тест кейсове, които могат да се автоматизират, се автоматизират и формират съответният тестови набор, примерно тест сет. Виждате, в случая се приема, че там, където имаме някакво съобщение за грешка, се допуска, че не може да се автоматизира, където имаме някакви валидни входове, при които нямаме съобщение за грешка, се допуска, че може да се автоматизира. Разбира се, това вече е така в известна степен субективно и свързано с опит. Така, съответно, два тестови набора се дефинират. Единият е свързан, това е тест сет 1 и тест сет 2. Единият е свързан с тест кейсовете, които могат да се автоматизират, а другият с тест кейсовете, които не могат да се. Тоест, първият обратно, които не могат да се автоматизират, не автоматизирано тестване, а другите тези, които могат. В случая е преценено, че могат да се да автоматизират първи, четвърти, 13 и така нататък кейсове, а пък останалите не могат. Тук, разбира се, трябва да си вкараме в съответните тестови сетове всичките възможни кейсове. Не може да пропуснем кейсове. Пропуснем ли кейсове, нищо не правим. В смисъл, пада ни веднага покритието и оттам може да някой потребител да изпищи и да каже, тук има грешка, софтуера не работи добре. Така. Съответно, независимо дали използваме минимизираният подход на тест кейсовете или пълният подход на тест кейсовете, си дефинираме съответните набори. Просто в един случай ще имаме повече кейсове, а в други случай ще имаме по-малко кейсове, нищо по-различно. Така, стигаме накрая до съставянето на тестовата процедура. Мога да си повече от една тестова процедура, но тъй като в случая ще имаме две тестови процедури. Като тези две тестови процедури, колеги, идват от факта, че ние имаме два тестови сета. Тоест всеки тестови сет е свързан с конкретна тестова процедура. Ако имаме неавтоматизирано тестване, един такъв тестови сет, съответно към него ще си генерираме и тестова процедура, свързана с тези неавтоматизирани кейсове. Съответно, другата ни процедура ще бъде свързана с автоматизираните кейсове, тези, които могат да се автоматизират. Като как се разписва, супер елементарно и тривиално, направо не си ме срам да ви го прочета. Неавтоматизирано тестване, покриващо всички тестови ситуации в съответния сет, в реда определен в тестовия набор. Сега, в реда определен в тестовия набор, така като документ, много хубаво е разписано.
Пак ви казвам, дали ще си ги изпълните първо 5, 6, 7, 8, 9, 12 или 8, 7, 6, 5, 9, 12, няма на практика, като крайен резултат няма да има никакво значение. Принципно по-добър стил е да се следва някаква логика, който да бъде свързан с номерацията на условията, на кейсовете и оттам да се получат съответно последователността от изпълнението на тези кейсове, отколкото да се прави някакъв пълно разбъркване. Не че е грешно, просто може да доведе до пропуски. Така, след като се разпише процедурата, пак ви казах, те са две процедури. Едната е за неавтоматизирано тестване, другото за автоматизираното, свързани с тези тест-сетове. Накрая, в стандарта са го разписали като два отделни варианта. Единият е свързан с минимизираните тест-сетове, другият с не-минимизираните. Няма да се спираме на това. Накрая може да си сметнем покритието от теста. 22 еквивалентни дяла. 20 и всичките тези дялове ще ги тестваме с нашите кейсове, които сме създали, ще имаме 100% покритие. Пак казвам, много хубаво се смята това нещо, но има риск да не сме си дефинирали всички дялове и правилно, т.е. да сме пропуснали дялове. И оттам, ако при този не добре дефиниран брой дялове, съответно си дефинираме оттам условията, кейсовете, да речем, че ги автоматизираме или примерно ги направим ръчно, няма никакво значение. Ние ще изкараме 100% покритие, но има много голям риск клиентите, т.е. потребителите на този софтуер да недоволстват и да кажат не работи нещо или дава грешен резултат, не смята правилно или каквото да било. Просто защото не сме си дефинирали всички входни и изходни полета, т.е. дялове. Така че, пак казвам, това е основната причина да смятам, че прилагането на този систематизиран подход може да доведе до по-голяма удовлетвореност на клиентите. Тоест, намаляваме вероятността да пропуснем някъде някой дял. Така, имате ли някакви въпроси относно това как се проектира такава процедура, свързан с еквивалентното разделяне? И така, не виждам, т.е. не чувам въпроси. Сега ще ви покажа съвсем накратко две задачки, които ви казах в началото, че са за самостоятелна работа, преди да минем към следващият подход за тестване, който беше логическите таблици. Отново подход, който е свързан с черната кутия. От тези две задачки вие, след като свършите с интегрирането при колегата, ви казах, че може да се опитате да проектирате тестовите процедури, т.е. да минете през всичките стъпки, включая условията и кейсовете. Да ги изпратите като, в смисъл не е необходимо да ги правите и двете, примерно една от тях можете да направите за упражнение, като евентуално, ако има колебания колегата относно оценката ви, тези от вас, които са ги направили добре, този резултат може да, да натежи в ваша полза по време на решението за оформяне на крайната ви оценка. Ние трябва да ги направим, както преди малко ни бяхте дали схемите. Да, това е според мен най-така пълната и детайлна схема за проектиране на такива кейсове. Не е нужда да правите и двата, харесва се един от тях и го правите, като пак казвам, тези от вас, които го направят, ако и колегата, който се занимаваше с интегрирането до скоро, има някакви колебания относно вашата оценка, тъй като там ще ви дойде основната оценка. Тези разписани процедури за проектиране на кейсовете могат да не тежат в положителна посока при оформяне на крайната ви оценка. Това е идеята. Така, какво представляват двете задачи? Съвсем накратко, защото времето лети. Аз май ще, за съжаление, съм нощно събрание от 1 часа. Сега имаме задача номер 1. Аз ще ви ги пусна между другото тези задачи в модул по-късно днес, за да можете и си ги четете. Така, имате програмен модул на система за социални осигуровки.
като той е такъв примерен. Състои се, значи, този социален номер се състои от 5 стойности. Първите 3 стойности могат да са от 111, т.е. да, първите 3 цифри на, на този осигурителен номер с стойности между 111 и 222. Тоест, те могат да вземат стойност 111, 112, 113, 114 до 222. А последните две от 11 до 99, т.е. 11, 12, 13 до 99. От тук вече идеята е да се проектират тестовите процедури. Сега, какви ще са дяловете, които могат да се дефинират? Валидни дялове, съвсем така подсказвам набързо, валидни дялове между 111 и 222 едното, друг валиден дял между 11 и 99, не валидни по-малки от 111, примерно 110, 80 и така нататък, т.е. 0,80, над 10,22 и така нататък. Съответно, може да прецените и невалидни входове, които вече ще дефинират и изхода. Изхода ще бъде в случая fault message или OK, примерно. OK или не OK. Така, това е едната задачка, която може да се използва. Втората е вече доста по-интересна. Тя е свързана с един софтуер, свързан с кодова система. Знаете, че последните години много се наложиха такива софтуери за кодови системи. Те много облегчават работата на хората. И тази система си има вход. Отново не знаем кода. В същата ситуация сме. Имаме само знанието за този модул. Имаме вход, който вход представлява името на продукта, който ще се въвежда в склада. Списък от различни негови тегла, които са дадени в килограми. Така, съгласно изискванията, името на продукта трябва да бъде съставено само от буквени символи, т.е. примерно с букви да си запишем името на продукта, като те трябва да са между 2 и 15 символа. Така, размерът трябва да бъде целочислена стойност между 1 и 48. Максималният, така, размерите се въвеждат в нарастващ ред. Оттам виждате, че може да ви се появи един еквивалентен дял, който ще бъде в ненарастващ ред, намаляващ и в някакъв произволен. Броят размери на всеки продукт е максималният брой е 5. От тук може да ви излезе съответно друг дял, който да бъде над 5, примерно 6, 7 и така нататък. Като първо също се задава името на продукта и с запетайка се отделят след това списъка с размерите. Празните символи се игнорират. Така, същото условие да се проектират тест кейсовете, като се използва еквивалентното разделение. Мисля, че просто трябва малко да се помисли и да се разпише нищо сложно и нищо кой знае какво. Така, ако нямате въпроси свързани с еквивалентното разделяне, можем да продължим към следващата техника, която е логически таблици. Няма да ги разглеждаме всички, няма да искам да правите за всички възможни техники за тестване такова проектиране на тест кейсове, тъй като те са много и няма смисъл. В стандарта са описани всичките, но просто нямаме и време и няма чак така нужда. Така, логически таблици, колеги. Примерът, който е темплейт, по който може да работите в последствие, е следният. Нека имаме някаква функция за изходящ банков трансфер. Сега, този пример съм го леко модифицирал, тъй като в стандарта, както е разписан, е малко не много добре написан. Там има едни банкови термини, които в днешно време вече сега така не... Вие знаете, там много бързо се променят нещата в банковата сфера. Вече говорим за отрицателни лихви и така нататък. Нещо, което беше анахронизъм, т.е. не анахронизъм, и просто невъзможно преди години. Така че съм се опитал малко да го актуализирам от гледна точка на 2021 година. Този пример, т.е. тази функция, която ние имаме, тя е свързана с изходящ банков трансфер. Т.е. той ще има входове, които са валутата, която се променя да изтеглим. Примерно левове или долари или евро, без значение. Типът на сметката, знаете, че имаме два типа сметки, най-общо казано. Това са разплащателни депозитна. Сега някои банки имат някакви екзотични допълнителни сметки, но основно са разплащателни депозитни. Така, входовете.
Изходите са новият баланс, който ще се получи и приложеното действие. Така, сметките казахме, че са разплащателна и депозитна преди датата на падежа. Това е много важно като условие. Действията, които можем да приложим, това са P, L и M. Като P е процесен, т.е. един вид извършване на трансфера, успешно извършване. Така, L е загуба на лихви, в която се опитаме да изтеглим пари от нашата депозитна сметка преди датата на падежа. И L е, не L, M. M е изпращане на имейл. Като имейла, който се изпраща, значи този имейл не се изпраща винаги, изпраща се при определени ситуации. Това, което знаем допълнително за този модул е следното нещо. Ако имаме достатъчно средства в сметката и се опитваме да изтеглим сума по-малко от сумата, която имаме в сметката или равна на нея, съответно трансферът може да се осъществи. Логично, имаме пари. Ако съответно новият баланс е по-голям от сумата, която имаме и имаме разплащателна сметка, но е в овърдрафта, тогава трансферът пак се осъществява, но ако е надхвърлил овърдрафта, тогава не се осъществява. Съответно, ако се опитваме да изтеглим пари от депозитната сметка, да ги прехвърлим да си закупим автомобил или жилище или там нещо друго, без значение, ние ще изгубим лихвите. Оттам ни идва и съответният код на действието. И това, което имаме още, е свързано с имейлите. Така, имейлите ще се генерират и разпратят на съответните потребители. Кога? Ако имаме разплащателна сметка и нямаме достатъчно средства за осъществяване на изходящ трансфер, тогава изпращаме имейл. Само тогава. Ако можем да осъществим трансфера, съответно не изпращаме имейл. От друга страна, ако имаме депозитна сметка, независимо дали трансфера може или не може да се осъществи, тогава изпращаме винаги имейл. Така, искаме да използваме техниката на логическите таблици и да си проектираме тест кейсовете и съответно да зададем стойности, които да покрият отделните тестови условия. Сега, спомнете си какво представляваха логическите таблици, надявам се, от предният път. При тях имахме състояния, кондишъни и действия, които ги формирахме въз основа на които ги проектирахме въз основа на заданието, което вече сме си го прочели. Пак казвам, и в тази ситуация ние кода все още не го знаем. Отново имаме техника, свързана с черната кутия. Първо, отново имаме feature sets. В случая, ако коментираме една единствена функция, само един feature set, нищо кой знае какво е функция за изходящ банков трансфер. Тя може да си има някакво име, може и да зададете и директно тук името на функцията. Дълги години, примерно, банкоматите използваха програма, която се инсталираше на Windows XP. Много дълги години държаха на банкоматите си XP, когато имаш някакъв проблем, просто виждахте добрият стар прозорец на XP. На екрана на банкомата и съответно не можете да направите нищо с него. Така, това беше лирично отклонение. Тестовите условия. Втората важна стъпка беше да се определят тестовите условия. Как ги определяхме тези тестови условия? Тези условия включваха комбинация от състояния и действия. И се формираха въз основа на знанието. Така, какви състояния можем да дефинираме? Новият баланс е положителен и за двата типа сметки, когато теглим. Тоест, опитваме се да изтеглим пари и след като при този опит и в двата случаи балансът ни е положителен. Това е условие. Така, друго условие, или по-скоро състояние всъщност. Новият баланс е в разрешението овърдрафт, ако имаме разплащателна сметка. Защо го дефинираме това състояние? Защото, не кажем, че е част от преното състояние, защото в преното състояние балансът ни може да е положителен. В този случай обаче, във второто състояние, той е един вид отрицателен, но е в овърдрафта. Така че това е едно допълнително състояние, което може да дефинираме. Сега, има вариант сметката ни да е депозитна. Защо дефинираме такова състояние? Защото той изискваше примерно загуба на лихви. Нямаме загуба на лихви, т.е.
всъщност вече от години няма лихви на разплащателни сметки. Преди години имаше, например, Първи инвестиционно даваше, вярно, много скромни лихви, но даваше лихви на разплащателни сметки. Това вече го няма. За съжаление на всички нас, но това е днешната ситуация. Та, по тази причина ние трябва да се дефинираме и едно такова състояние като разплащателна сметка. Така. Сега, има вариант, виждал съм много пъти ситуации, при които се той случай, когато се дефинира веднъж сметката да е депозитна и да се дефинира допълнително състояние сметката да е разплащателна. Тук мога да ви питам, колеги, има ли смисъл да се дефинира това нещо? Т.е. да дефинираме допълнително състояние, сметката да е веднъж да е депозитна, едно състояние, и второ състояние, сметката да бъде разплащателна. Предвид, че говорим за логически таблици, които ще вземат стойности, които са true или false, смятам, че това е абсолютно безмислено. Безмислено, защото ние ще си зададем веднъж true на това нещо, вярно, и веднъж грешно. Няма смисъл да създаваме две условия, които са на практика припокриващи се. Така, действията. Извършване на банков трансфер. Това ни е Condition 4, т.е. A1, един вид инициализация на Action 1. A2, Action 2, A3 и Section действие 3. Така, извършване на банков трансфер. Загуба на лихви при депозитна сметка е изпращане на уведомителен имейл. Други действия нямаме, съгласно това знание, което имаме за модулът, който по-нататък трябва да се тества. Така, покритието на теста. Следващата важна стъпка, като тя е свързана, колеги, с изграждането на самата логическа таблица, която е по-съществената част. Сега, виждате пред вас, надявам се, че виждате пред вас логическата таблица, която се състои в случая от 8 логически правила. Това са 1, 2, 3 до 8, които представляват един вид колоните. Сега, тук е много важно, когато правите coverage, т.е. покритието, как ще го определите. Много лесно може да се сбърка и да се каже, че трябва да имаме примерно 8 тест кейса, да речем. И всеки тест кейс да бъде свързан с конкретно логическо правило. Има вариант, много важно е, има вариант да имаме неизпълними действия, т.е. действия, които няма как да се изпълнят. Например, ето тук в този случай, който е четвърто правило. Малко обяснение по тази логическа таблица. Най-лесният начин за съставянето, предполагам, че някъде сте учили по курсове, предишни курсове, как могат да се съставят подобен тип таблици. Предвид, че имаме три състояния. Състояние 1, 2 и 3, нов баланс положителен, в разрешение от овърдрафт или депозитна сметка. 2 на 3 е 8. Ние имаме само две възможности за всяко едно състояние. Или е вярно, или е грешно. Няма други варианти. Така че в този случай ни може да се дефинираме 8 условия и да проверим в последствие въз основа на тези условия какви са действията, като тези действия не ги разписваме как да е, а въз основа на знанието, което имаме. Оттам вече може би ще отпаднат някои условия, т.е. те ще са неизпълними. Така, започваме с едно такова условие. Първото правило, логическо правило, изисква да нямаме положителен баланс, нов, т.е. опитваме се да изтеглим повече пари, отколкото имаме в сметката. False. Съответно, новият баланс не е, отново имаме false в разрешението overdraft. Примерно, опитваме се да изтеглим пари, да речем 1000 лева. В овърдрафта ни е 200 лева, ние в сметката имаме 200 лева. Съответно, това е много над овърдрафта. False. Сметката е депозитна, не е депозитна, съответно, разплащателна е. В такава ситуация, при такива състояния, колеги, какви ще са ни действията? Казахме, че имаме депозит, т.е. нямаме депозитна сметка, имаме разплащателна сметка. Не можем да изпълним банковия превод, т.е. банков трансфер, false, не се изпълнява, защото нямаме пари и сме над овърдрафта. Не са изгубени лихвите, не са изгубени, защото нямаме депозитна сметка. И съответно изпращаме уведомителен имейл, защото това е условие от базата за съзнания, които имаме в началото. Абсолютно аналогично си определяме и останалите
верни и неверни стойности за другите действия в другите условия и съгласно отделните правила. Например, трето, новият баланс не е положителен, false, в овърдрафта сме и имаме, т.е. нямаме депозитна сметка, т.е. имаме разплащателна. В овърдрафта сме, съответно трябва да си след малко зададем самите тест кейсове конкретни стойности, за да може да го изпълним това и да го тестваме. Извършване на банков трансфер, да, в овърдрафта сме, ще го изпълним. Нямаме загуба на лихви, false, защото сме с разплащателна сметка и не изпращаме имейл, защото изпращахме имейл при разплащателна сметка, когато не можем да изпълним транзакцията. Тук виждате, колеги, че в четвърто логическо правило ние няма да задаваме никакви действия, защото просто е неизпълнимо. Защо е неизпълнимо? Защото имаме следните състояния. Балансът ни е положителен? Не, не е положителен. Тоест искаме да изтеглим вероятно повече пари, отколкото имаме. Тоест отиваме в отрицателен баланс на сметката. Новият баланс е в разрешение от овърдрафт? Да. Възможно ли е да имаме отрицателен баланс и да сме в същото време в разрешение от овърдрафт? Да, възможно е. Което е окей. Но е окей, когато имаме разплащателна сметка. В случай обаче в това правило имаме, че сметката ни е депозитна. Депозитната сметка няма такива варианти. Оттам нататък вече самите действия са неприложими. Тоест не се налага да се генерира въобще никакъв тест кейс за тази ситуация. За това логическо правило. Съответно имаме още две логически правила, които не могат да се изпълнят, които са неприложими. Това са 7 и 8. Ако ги разгледате малко по-внимателно, ще видите, че това е точно така. Тъй. След като, колеги, си направим логическата таблица и сме сигурни, че не сме пропуснали нищо, минаваме към определение на тестовите ситуации. Тест кейсовете. Съответно, 5 тест кейса, свързани с 5 логически правила. В случая логическите правила съвпарат с... т.е. изпълнимите логически правила съвпарат с... елементите за покритие от тест, т.е. тест coverage items, като ги имаме. Тъй като останаха 5 правила, имаме 5 кейса и 5 елементи за покритие. Виждате тук първи, втори, трети, пети и шести. Останалите, които са неизпълними, се пропускат. Какво е интересното тук? Тук вече задаваме, т.е. дефинираме конкретни стойности, които трябва да бъдат зададени на този софтуерен модул, когато стремим да се тества. Има вид на сметка, разплащателна или съответно депозитна. Лимит на овърдрафт. Тук трябва много внимателно да си съобразим стойностите, за да изпълним точно правилата. В първото правило имахме сметката не е депозитна, значи е разплащателна. Приемаме, че сметката не е разплащателна. Овърдрафт. В разрешението овърдрафт ли не е в разрешение овърдрафт? Балансът, новият баланс положителен ли не е положителен? Т.е. може да си зададем стойности от рода на примерно 100 долара или лева, няма значение единицата. В случая няма значение единицата, когато тествате реалният модул, там вече от значение. Така, значи 100 примерно долара ще ни бъде овърдрафта. Максималният текущият ни баланс е 70 и искаме да изтеглим 50 долара. Така. След като имаме минус 70, т.е. назад сме с 70 долара, окей, в овърдрафта сме, на пето число в следващия месец трябва да ги покрием. Ако не ги покрием, банката ще ни дърпа ушите, както се казва. Въпреки това, въпреки че сме назад с 70 долара, не искаме да изтеглим 50 долара от сметката си, което значи, че всъщност ние ще сме с 120 долара назад, само че това е над овърдрафта от 100. Т.е. новият баланс ще ни се запази, пак 70 долара на минус. Ние не можем да изпълним трансфера, затова си оставяме на същия баланс, който го имаме. Код за изпълнение, mail. Получаваме имейл и съответно имаме първо логическо правило или първи елемент от покритие на теста. Ето този тук, който е първи. Така, абсолютно аналогично се постъпва и с останалите логически правила. Прилагат се,
Просто трябва малко да се помисли, за да се зададат стойности, като разбира се, тук може да не си задавате 70 долара. Тук може да зададете и 50 долара или 90 долара. Просто тези стойности трябва да ги съобразите, когато ги задавате при създаването на, при проектирането на този тези тест кейсове. Така. Съответно, нека да разгледаме само още един, няма смисъл всичките да ги повтаряме. Примерно тест кейс 3, да речем. Тест кейс 3 свързан с логическо правило 3. При него имаме отново фолс на депозитната сметка, т.е. имаме разплащателна сметка, в овърдрафта сме и сме с отрицателен баланс. Ето ни разплащателната сметка. Това ни е лимита за овърдрафта, може да задавате и други стойности, не задължително за едни и същи. Текущият ни баланс е 650, положителен. И искаме да изселим 800 долара, което значи, че ние ще сме с 150 долара назад. Т.е. ще сме в овърдрафта, но това, което ще се получи като резултат е 150 долара минус, а пък ние имаме разрешение за 250 долара минус. Следователно и ще процеснем това, тази транзакция, ще се изпълни. Имейл няма да се изпраща, тъй като се изпълнява. Такова ни е знанието, такава ни е информацията, която имаме за този модул. И това е всичко. От тук нататък довършваме всички останали кейсове. В последният кейс имаме имейл, обработка и загуба на лихви. Като той е свързан с депозитната сметка и се получават съответни стойности. Това е логическо правило номер 6. И съответно това е ситуация 5. Следващите стъпки, които се изпълняваха, те бяха свързани с следното. Тестовите набори си генерираме. Имаме само 5 тестови ситуации, колеги, които са така доста еднотипни, така че може да се направят и ръчно, може да се и автоматизират, но те са, може би повече време ще отнеме, ако не се правят редовни апдейти на този модул. Може би ще отнеме повече време да се напише скрипта за автоматизирано изпълнение, отколкото да го изпълните. Имате 2 входни полета общо взето, нямате кой знае какво. И само 5 кейса с 2-3 стойности. Така че се приема в тази ситуация, че имате тест сет от тези 5 тестови ситуации. 1, 2, 3, 5 и 6. Всъщност тук тестовите ситуации са 1, 2, 3, 4 и 5. Това трябва да го коригирам преди да го пусна, да се обърквате после. След което, след като е създаден тест набора, само един тест набор, си пишете процедурата. Тоест, абсолютно аналогично на предният пример, покриват се всички тестови ситуации, първа, втора, трета до пета, в реда, който определен в тестовия набор. Покритието, 5 тест кейса, които покриват 5 елемента, които всъщност бяха 5 елемента за покритие, са свързани с 5 логически условия. Ето тези условия пак показвам в таблицата. Съжалявам. Логическо условие 1, 2, 3, 5 и 6. Тези логически условия, 5 условия и съответно 5 кейса, затова имаме 100% покритие. Така, това мисля, че е основното, което може да се каже за този темплейт за генериране на, всъщност за проектиране на тестови процедури. Така, няколко думи относно задачки за самостоятелна подготовка. Първо да ви питам, имате ли въпроси относно тези логически таблици? Аз няма да попитам и това ли ще се включва към оценката ми това? Така, значи това е... това също ще се включва като възможност за натежаване. Отново имате 2 самостоятелни задачки. Те са... от тях пак се прави само едната, която си харесате повече. Пак казвам, от тези всъщност 2 задачки, които ще се получат за проектиране, тези от вас, които ги напишат добре и колегата Костадин Мехомински има някакви колебания относно крайната ви оценка, този резултат ще натежи във ваша полза. Като
тези 4 си избираме 2 по една от... Да, по една от всеки тип, да. Точно така. Така, добре. Няколко, така, други въпроси имате ли? Няколко насоки ще ви дам сега за тези две задачки. Първата самостоятелна задачка е така, нещо, което ви е много познато. Всички ни използваме пощенски услуги. Имате най-различни и клиенти, и веб-базирани системи, които ви всъщност показват кой ви е писал, позволяват ви да си напишете имейл и така нататък. Лични протоколи за са налични, а в случай само, че нас интересува само интерфейса на този програмен модул, този софтуерен модул на електронната ни поща. Така, това, което можем да направим с помощта на логически таблици, да го отново нямаме кода, това е важното пояснение. За любителите на кодове, Светобяд ще ви пусна и ще ви покажа и кодове, да си мислите малко повече върху тях. Така. Сега, какво знаем за този модул? Знаем, че той ще позволи да си изпрати имейл, нали, като натиснем бутона, примерно изпрати на български или send. Кога? Когато имаме адрес на получателя. Логично е, че не може да изпратим имейл без да имаме получател. Когато имаме тема на имейла и текст, но преди 17:30 часа. Тук има една думичка за бизнеса. Приема се, знаете, примерно в някои скандинавски страни вече даже се опитва да съкратят работното време, да не е 8 часа, да е по-малко от 8 часа и добре е хората да работят продуктивно, ако имат пълноценна почивка, т.е. не получават имейли в извън работно време. Затова е прието, че след 17:30 няма да си получите пощата. Тя ще пристигне на следващия ден в 8 сутринта, като отидете на работа или си включите пощата в 8 сутринта, тогава, чак тогава ще стигне имейла. Ако е изпратен имейл в 10 вечерта, той няма да стигне до вас, ще стигне сутринта в 8. Така, разбира се, в случай имаме едни такива допълнителни ограничения от рода, че трябва задължително да имате тема на имейл и текст. Много добре знаете, че повечето пощенски провайдери позволяват да си изпратите имейл без тема. Да, ще ви изкара едно съобщение, но нямате тема, добре да си въведете тема, subject и така нататък. Искате ли да го изпратите все пак без такъв subject, така ли, че може да си изпращат и с тема и без тема, може да изпратите и празен имейл. В случай обаче имаме такова ограничение, като целта ми е да ви провокира малко да помислите. Така, това, което трябва да се направи, е да се генерират, да се проектират всъщност тестовите процедури, може би ще е само една процедура, като обърнете внимание тук, колеги, колко състояние имаме, колко кондишъна имаме. Така, имаме въведен адрес на получателя, може да не е въведен. Тоест, ако е въведен, ние ще имаме окей, изпълнен имейл, изпратен или не окей, или пендинг. Тоест, ще чака до 8 сутринта. След 17:30, когато се опитаме да го изпратим. Така че имаме въведен адрес на получателя, тема, втори кондишън, текст, трети кондишън и обърнете внимание, имаме и един допълнителен кондишън, който е 17:30 часа. Тоест, ако сме преди 17:30, изпращаме. Окей, ако сме след 17:30, сме пендинг. Тоест, ние ще имаме всъщност колко действия. Основно две действия. Едното действие ще бъде свързано с изчакване, ако се пробваме да го изпратим след 17:30. Друго действие би могло да бъде някаква грешка, примерно error message. Не сте въвели адрес на получателя, реципиент. Може да има и други действия, няма да ви давам повече подсказки, за да ви провокирам да помислите малко и да се опитате да го разпишете. Така. И втора самостоятелна задачка, така, тя е свързана с един друг софтуерен модул, пак нямаме кода, тя е свързана с разплащане на терминал в супермаркет. Така, знаете, сега са много популярни разни приложения от рода на
Lidl Plus, Билакарт и така нататък. Те на времето бяха такива разни пластики, вече ги направиха такива виртуални, което много хубаво и удобно. Благодарим на програмистите, че са ни спестили това, тези пластмаси да ги носим и тях. Та, съответно, тези карти дават някакви отстъпки. В случая, това, което знаем за нашите карти, това е, съответно, да кажем, карти за отстъпки на верига магазини, примерно за хранителни стоки, да имаме супермаркет. Може да си кръсите веригата магазин, както искате, няма никакво значение. Та така, значи, тези, които имат такива карти, да ги наречем членски карти, получават, освен общата отстъпка, която е за всичките стоки в магазина, могат да получат допълнителни отстъпки на определени продукти. Могат да получат отстъпки на всички продукти или някакви ваучери. Тоест, това са някакви точки или могат да си купат нещо друго в партньорски вериги. Знаете, примерно Lidl Plus и Била също имат такива допълнителни ваучери, не ваучери, ми отстъпки в други магазини, по бензиностанции са също много удобни. Тоест, това, което знаем е, че притежателите на такива карти получават или допълнителна отстъпка за всичките си покупки, т.е. отстъпка в цената, или някакви ваучери, които ще ги ползват по друго време. Тези, които обаче нямат такива карти, могат да получат допълнителната си отстъпка, само ако сметката им надвиши 100 лева. Така, от тук вече изниква ситуацията, как ще си дефинираме самите условия и самите правила. Състоянията, извинявам се, състоянията, действията и правилата. Като най-общо, какви могат да бъдат състоянията? Обърнете внимание, наличие или отсъствие на членски карти, отстъпки, евентуално, ако се е избрал, тъй като даден потребител може, който има карта, може да иска отстъпката да му се начисли веднага да получи дискаунт в цената, може да иска и някакви ваучери. Може да бъде и някаква сума над 100, над 100 лева, примерно, ако, да речем, няма карта или има карта. И оттам нататък вече се дефинират ответните дейности. Там отстъпки, ваучери и там други действия, ако има. Така, мисля, че това са от тук, отново, колеги, схемата, която ви предлагам да се опитате да използвате, след като се дефинирате състоянията, съгласно бордо състояние, две на съответния бърд, да видите колко са всичките възможни логически правила. Не всичките логически правила обаче ще могат да бъдат, ще се изпълними. Някои от тях няма да се изпълними. Така че те ще отпаднат. Може би. Може би всичките ще са налични. Когато го разпишете това нещо, ще видите кои правила отпадат и кои остават. И накрая можете да си дефинирате в самите тест кейсове някакви конкретни стойности и примерно пак някакви кодове, свързани с действията. Така, това са насоките, които мога да ви дам относно тези две задачки с самостоятелна работа. Имате ли въпроси относно логическите таблици и проектирането на кейсове и логическите процедури? Така, не чувам да имате въпроси. Аз, за съжаление, трябва да приключва днеска нашата среща, сегашната ни среща с няколко минути по-рано, защото имам общо събрание. След няколко минути. Но след обяд в 4:30, мисля, че се разбрахме, ще бъда пак на линия, за да си поговорим за това как се разписват, как се проектират тест кейсове и процедури, когато вече познаваме кода. Тогава ще се занимаваме с две техники за тестване при познаване на кода. Така. И след като след обяд минем и с другите техники, ще ви пусна този документ, тъй като той е на едно място за всичките неща съм събрал. Добре. Колеги, ако нямате въпроси, можем да привършваме за момента.
И да се чуем отново на същото място в 4.30. Така, тези от вас, които имат изпит след малко, успех на изпита. И до 4.30.